Ето, че отново сме в парка, където ще говорим с вас за вашите домашни любимци. Здравейте! Да кажете кой сте вие и кой е този страхотен красавец, който виждате. Аз съм Гого, а това е Франко. Така, аз доколкото разбрах, всъщност, вие не сте стопанина на Гого. Синът ми е стопанинът на това куче. Добре. Да. Така, значи синът ви е стопанин, но вие го разхождате. Днеска да. Но по принцип той си поема целия ангажимент за кучето. Изцяло. Добре, какво ще ни кажете всъщност какво ще кажете за красавец? Каква порода е, на колко е? Ваймарана е породата, на 5 години и половина е. Здравей! Страшни фрикове са като цяло тези кучета. Добре, всъщност сина ви как си избра тази порода? Ами ние му я избрахме. Добре, предварително проучвахте, четохте, смисъл как стигнахте до извода? Просто ни хареса това куче. Чисто визуално, добре. А откъде дойде при вас? Ходихме да го вземем от Белград. Супер! Супер! Сега кажете, всъщност сина ви на каква възраст е в момента? Той е голям вече, на 24. Окей, значи вие сте го взели на сравнително, той като е бил на 19. Точно така. Добре. И кой прави повече били сега? Големия син или кучето? Ами, като цяло големия син определено прави повече били. Макар че и той си е... Постоянно има някакви схватки тук. Добре, кажете през времето, всъщност, защото 5 години, той се е вече голямо куче сега. Кое е било най-голямото предизвикателство с него, което сте имали? Разходките като цяло, смисъл. Той ни разхожда нас, а не ние него. Добре, колко разходки трябва да правите на ден? 3. Сутрин, обед и вечер го разхождаме за по 1 час. Тоест иска времето при всички положения. Което е много сложно. С времето специално е много сложно. Вие предполагам си го гледате вкъщи в апартамент и си го гледате. Да. Прави ли е някакви колосални бели? Не, единствено в началото го държахме в една клетка. Колко време? Като го взехме директно, купихме една огромна клетка, която я унищожи за една вечер. Излезнахме и го оставихме в тея. И по някакъв начин излезва от клетката. И каза клетка, ама друг път клетка. Да. Това беше единствената беля. Нищо друго не е правил вкъщи, абсолютно нищо. Той е спокоен. Абсолютно спокоен, да. Ползвали ли сте услуги на треньор, нали, да го научите? Опитахме в началото, но това трябва още време допълнително за такова. Няма как да стане. А и на наши познати кучетата бяха на треньор и голям ефект. С тази порода няма. Супер своенравна и няма шанс. Но като цяло не е правил някакви големи проблеми. Супер добри кучета като цяло, стига да не ги... семейни кучета, може да кажем. Абсолютно семейно куче. Даже в характеристиката за кучето си пише, че държи адски много на семейството и се явява някакъв вид пазач. Супер! Ако трябва да си говорим за някаква слабост, каква слабост виждате в породата? Нещо, което така ви е направило впечатление, че им е минус, нали? Със здравето, нещо, дали сте имали проблеми? За момента не, но това, което сме чели е, че след 8-та година започват да имат проблеми с краката. Задните специално. Това много зависи от гена, зависи от храненето, нали, от грижата при всички положения. Все пак той е едро куче, нали, в крайна сметка. Всички по-едри породи в някакъв момент почват да имат, нали, ставно-мускулни проблеми, но те и по-големите хора имат такива проблеми в крайна сметка. Иначе с какво го храните? Гледам, че за външното безпаразитарие сте му взели каишка. И вътрешно, външно, всичко се изпълнява. Храни се с едни храни барт, не знам дали ги знаете. Барф, да. С барф. Тоест храните го с сурова храна. Комбинация гранули давате ли допълнително или само изцяло на барф сте? От 2 години е само на барф. Супер. Добре му се отразява, доста добра фигура има. Само да ви дам един тип, да си знаете, защото сега седя и го гледам, на мен това много ми прави впечатление. Вие сте си взели една хубава каишка, като цяло. Предполагам, че килтекс сте си взели. Да, значи, обърнете внимание, в момента тази каишка имате един страхотен гердан, нямате каишка. Каишката, за да има ефект, трябва да е... дръжте за малко. Трябва като си сложите пръста, ела малко Сълдо, ела да оправим каишката, ела, защото виждам, че имаш една страхотна каишка. Значи, като си сложите пръста, слагате го, трябва да е, като я дръпнете, значи, хубаво да ви обтегне по пръста. Така, защото за да се отделя активната субстанция, трябва да имате триене, кожата. Така, другото нещо е, тази каишка, по принцип е хубаво
в месеца поне веднъж или два пъти да я сваляте с една мокра кърпичка отвътре. Забърсвате. Поради същата причина събира се мръсотия, съответно спира да действа, нали, това нещо. Те я ворят водоустойчиво, но все пак ако влиза да плува животното, по-добре я сваляйте. Много плува. Моето специално. По-добре я сваляйте, за да имате ефект, иначе то е... Сваляме я дава иначе то е страхотен. Много ви благодаря за разговора. Добре, беше ми много приятно. Приятна разходка. Благодаря.